Здравейте, YouTube. Да, YouTube, аз съм Zero, това добине пише за него. Не е верно. Аз съм таната, ти си Zero. Да, почнал съм да сме. И аз съм почнал с ти. Да, почнал съм да снимам. Това е, значи сега снимаме епизод Legit. Доста известен сървър напоследък. Вече стана. Значи аз съм супер, а той е вид комодър. Това е човек, нещо ми бил 9-4 сърца. Скоро и аз ще стана супер. Само брат ми е. Да, само да си взема телефона. Бе, човек, още разучавам тази антибаза спам. Навсякъде пълно с тях. Е тука. В дървата. Това на година. О, яко. Ще ме извините за лага нещо. Това е мапа рестарт номер 2 мисля, че... Хора, ще ме извините за лага. лага. Регенерейт кръвта. Добре. Хора, ще ме извините за лага, но бъгва ми се. Значи, когато напишете спам, да спамва тук доста добре направим. Показвам. Всеки цвят отговаря на различно място за портал. Full Survival е със и синьото. ето тук ви показва. А да е мутното. Full Survival, който мисля, че не работи, спряха го някакъв бък. Creative World, значи, тъй, къде да отидем първо? Има Games. War Games. Малко по-бързо клипа, че после не се съединяват клипови. Да, само да покажем игрите. Чай да... Значи видяхте, че ми се появи един стак диня в края на инвентара. Това ще рече, че на спам няма към да се види тятните. Има доста интересни игри. Да погидаем Team Fortress. Няма да играем, че. Защо няма да играем? Защото ще ми стане много дълъг клипа, не мисля тегли към тази студио да го обработя. Значи Hunger Games, Dallas. Не бе, има по-години... Чоп, има и Казино. Не бе, има 100 пъти по-лесна програма, Any Video Converter. Казино ти фалира. Аз няма сега тегли. Казино ти фалирал. Gems, Class, Hunger Games. Казиното фалира. Не. То не е ли на Мантоко той нали... Да, май. Дуат. Той не е ли мутното? Айде играем Team Fortress, аз ще играм. Ама да играем, не ми се обработва клип. Добре, аз ще снимам повече, ти ако искаш спирай. Окей, аз ще играм Team Fortress. Значи това е темето. Има Skyblock, на който ще отидем. Ти представя, аз ще играм Team Fortress. Може да видите, ако искате да гледате как... Сега ще почнеш да псуваш и да... Аз ще направя човек отделен клип за игрите, по-добре ще. Ако искате нещо хора... Тоест човек да заснеме отделен клип как играе, как се играят минигеймс, колко да... В клипа, който представям, нали? Бъгва. Ама бъгва. Що човек и пъти се буха с всякакви глупости. Аз не мога да чукам. Нещо е бъгнато. Paintball, Mob Arena. Ти ще играеш ли сериозно Team Fortress? Не бъгна ми съм. Ето го Team Fortress. Човек не играе по-добре да направим отделен клип за Айде на Join. Няма да играем Mob Arena. Казах, няма да играем Legends. Айде на Paintball. Не! Чуеш? Айде на Sky. Не. Айде да се жмеш. Да, вече представили Skyblock. Това е Евант света. Това има сплив, Евант. Колко са по Евантите? Горе са честни, които ми бъдат наистина. Добре. Това е... Аз мога да джойна на сплив, там къде мога да ви покажа арената за сплив. Сега ще ви покажа арената за сплив. Ако не ми се гличи, не. Ето. Това е арената за сплив. Ела сплив. Като е Евант е чет, не мога да... Аз съм за арената за сплив. Рън. Това е открити главата на Онъра, т.е. има някакво глави в мапа. Ако искате да го гледате, гледайте там какво прави той. Аз само обикалям. Меритир ми Евант. Да, ти ще играеш минигеймс, нали, за да може да се спиш го клипа. Аз съм на Wattpad. Внимание, не падайте, няма да ви телепортираме. Тоест, моста е доста разлибитен, виждате, защото... Намерете главата на X. Виж, че колко само е разлибитен моста и паднахте, трябва да пишеш. Ами аз не виждам къде е щупен. Но виж, няма прегради вече. И какво е това? Какво това е падне?
Не си нападна. Ма някакъв вариант. О, виж сега то. О, аз никога не бях забелязвал, че това, че ръна, той рън е само тука, в това, чакай аз да видя малко телепортираме. за рън, нали, да мога да свана какво трябва да се най-добре. То тъй продължение някакъв гигантски кръг, който стигне до това. Кръг, ти не знаеш ли? Ничего. Мислех, че сме в някакъв на мапа това е. Вие не знаеш, че е то. Знаеш, че това е нещо други като ларко, роза. какво може да покажем? Това са рози, виж. Да, знам, че това са рози. Аз се забелязвам. Като видях... Аз тям на ларп хал, т.е. Тъпо. Чек! Кредит с Warp кредит да покажем само Warp кредит. Да, значи Warp Hall не работи. Ми ако имате кредити, аз не мога да се много скоро ще имам. Ти имаш кредита. Той има 5 кредита. Какво има на Warp Hall нещо? Съм запознат. Да, и той не работи. Телато са 50 кредита. Моно и 80 кредита. Аз тям на Warp кредит, так му ще покажа и Warp Shop. Ама аз ги показах. Аз човек не съм ги показал. Защо? Това е Warp кредит. Хората трябва да гледат и двата клипа и да двамата да се абонират. Не знам как ти е профила, ще го напиша в описанието. О, има 5 кредит. Значи тук има Tail Armor, Tail Tools, Money, т.е. 5000 лева. Пик спаун. In-game, значи много важно. PvP. Знаеш колко е пик спаунера? Чакай малко. Знаеш колко струва пик спаунера? Где да знам колко струва пик? 17 000. Там нещо 1000, нещо и нещо. 17 Това е ларпшопа, той... Нещо, не знам защо, но махнаха Блейз пръчката от ларпшопа, трябва да... Защо ти Блейз пръчка? Трябва ми Блейз пръчката, не ми се ходи в Недъра. Не ходи в Недъра и... Аз му викам, не ми се ходи в Недъра. Клауш, има друг клауш, къде коства сервер. Да, аз отивам в къщата си да покажа. Има друг клауш, къде коства сервер. Да, бро. И то, ако иска да мога да ви го покажа сервера, няма проблем. Сега показвам и Туледжи. Аз имам само 2 сервера. Туледжи ти... Да, браво, не рекламирай сега. Чиет, нали удреме реклама на Туледжи, ти нещо не сващаш. Таната, това е къща на Таната, който е извън нашия Туледжи, не ти върша. Ти ме изгроми, защото... Защото днеска открих един бък, как да вземеш без да си супер или... без да си супер или премиум да вземеш спай и он няма такова, искаш да го научи и най-накрая реши да псува мутнаха го. Какво ми цвърчиш там? Ще убия конете му. Какво ще убиеш? Я изчезвай, то скон не е твой. Тарък. То скон не е твой. Тарък. Ай бе, литни бе. Връщай го. Литни. Връщай го. То се на мат джам. Не ми пипай коня. Добре, аз отивам да взема твоя. Що? Моя път... Що не мога да литне бе? Ама си път... Много хубав кон имаш, много малко сърце. Чай, че го вкарах в водата. Чай, че ме лагна играта. Пусни ми коня, ще убия кравите. Абе. Чай ще ти първо взе моя кон, той че не схопва. Да, има много хубаво нещо в нашия вилидж. Това е... Мотана. Айде, тук сме започнали малко... Женитба. Айде, женитба. Чантинга ми брат в Маджам. Това е автоматичната ми ферма. Абе, ти ли ми щупи автоматичната ферма? Кога съм ти я щупил? Я? Дай да видим. Аутофермата дали истина наред. Къде ти е щупено? Нямаме ги, сега ти си дойде тук. Че чакаме да потървам. Нищо не съм ти щупил. Да, браво. Тъй, какъв друг ларп да покажем? Тото стам къде. Да, ларп PvP. Чакай. PvP, нещо друго ларпове. PvP, ходи на ларпки. PvP world, yes.
Пето... И аз ще Сега свършим ще- вече клипа. О, Да свършим клипа, айде. О, PvP2, ела на PvP2 вече, да видим дали има. Ай, с ръце само. Къде са? Ай, само с ръце. Абе, Напей. само с ръце, изчезва, че. Ела да спектейтваме нещо отгоре. Айде се тепваме само с ръце. Се тепам само. Аз влизам долу. Ама аз не съм. Кой ще победи първи? Или защото си слабак. Аз не съм слаба. Да. Ела. Ама ти имаш Iron меч! Ела тук бе. Аз съм слабак. Ама ти имаш Iron меч, не е честно. Еле, къв Димич ми гъсна. Предавам се. Боже, те поживи Изпълни ме. едно място, къца. Поживи ме. Остави ме на мира. Остави ме на мира, момко. Аре бе, че гледай са къв си страхлив, бягаш. Остави ме на мира, момко. Айде, добре, само с ръце. Ама аз съм на половин кръв. Ма знаеш колко ми тук? Аз тя си бяга, бе. Гледайте го само колко е нас, малко. Един ми бяга. Айде, мреш. Сега ще ти убия конете. Абе, ей, ще кажа на. Знаеш как бързо действа. Добре. Имаш 8 сида. И това беше Човек всичко от вилиджа, мен. нито е твой, нито си в него. И добре, Вече това беше всичко от мен. Аз бях на 56. да, беше изхвърлен от вилиджа. Добре. Чакай малко аз да завърша какво е, аз не съм готов. Абе, аз съм бъдяй. Ако искате да гледате какво сме си говорили после, Това е на Маджан. ще сложа малко ефекти на клипа. И къде си ти, бе? На Warp Creative. Забравихме да го покажем. Бе, не ми покажа. Аз бях на 56, тук с мен беше Аз Дазеро, бях Зеро. Тапанар. Къде си, бе? Не те виждам на лапкет. Това е ецата. Тук беше Имаш с да мен, от кирка, бе. с мен беше Дазеро, Тапанар. Дазеро, Крафт. И отивам на спауна и... Чуеш, айде. То тук ли спам? Много би съм наясно. Айде. Абе, ай, чао. Кой ще каже чао? Айде, ти аз ко да кажа. Чао. Чао. Ай, бабао. Абе, по-бързо. Вие готов е клипа. Абе, аз още не съм свършил. Не ми пука това е клип готова, аз сега ще го коментирам. Абе, чао хора. Дано да ви е харесало. Се бутна Да си в видам моята. се бутна в лавата, за края. Абе, спри го. Вижте. Алелуя. Блокни малко е!